И какво става, хора? Аз съм Ево. Чай, само да се изключа. Да, аз съм Ево и днес ще ви покажа един бъг, който първо някои хора, ако играт в PvP България и им трябват спешно диаманти, колкото си искате, може да си вземете. Не е да използвате TNT и така нататък. Просто получим мина тук. Просто ще ви трябва релса, количка, майнкарт и някакво листо. Каквото имате? Листа. И гледайте сега. От тези три работи, копате така малко надолу копате. И да има 2 блока разстояние. Това е задължително. Слагате релсата, майнкарта, листото отгоре, сядате и бум! X-Rage. Е там въглища. Да, на вас може малко да ви е размазало, защото преди малко играх Paladins и ми е загрял компа просто. Така. Ето отново на друго място, да видите. Ето. Тук няма мини. Ето там една мина. Само по мините показвам. Нищо друго. И да, това беше от мен. Но да съм ви помогнал с този бъг. Ако този клип събере 15-20 лайка, ще има още такива клипове с бъгове. След това мога кача още един и ще чакам лайковете на този клип. И да, това беше от мен и чао, чао!